И така, здравейте отново и добре дошли в кутия пълна стая номер 2, така да кажем. Днес отваряме, но сам, 10 хрома 2 кейсове. Мечтата е жива ли? Мечтата е жива. Отваряме третия кейс. И се надяваме на... Уни там жълто долу, не знам дали се вижда. Вижда се сигурно. Е, са падни. Толкова много искам гейбен. Приготвил съм тук един храм. И... Не е на добре, не, не е на добре. Вях мактена, не струва много, но червено е. Защо? Защо? Да. Ле, вау. Добре. Добре. Идем. Идем по-нататък, какво ще стане? Никой не се отказвай. И помни, че и последният кейс може да е вълшебният. Всяко ведно още минава, просто се самоубивам. Статрак. Емка. Не, подминай се, подминай се. Аз не се тревожа. Тревожа е само за... Що... Го правя това. Но от време на време имам късмет. Това не е лошо. Имам късмет от време на време. Как гледам днеска нямам късмет. Сега ще видим. Оп, оп, фак. Оп, ли как иска каймката? Та е, набързо. Следващия. Чувствам се, че този ще е късметлийския ми кейс. Чувствам го. Motherfucker! Ти сериозно ли? Ми забиеш? Това беше нож, аз знаех, че е нож, обаче... Обаче... Fuck me! Искам нещо. Видях и минах статрак емка. На много близко. А. Не, това не е честно. Пълен трол. Пълен трол. Остат ми още един кейс, колко бързо я минавам просто. Това не е възможно. Триаката елита подред. А, фак. Фак, последния. Последният кейс. Да, бе, да! Я съм фак! Не. Не останете се. Иска го чувствам, мислих, че ще отворя нищо. Майката ме трова. Защо, бе? Защо? Отварям последна кутия. Каквото стане? Каквото стане? Йоло. Просто йоло. Motherfucker. Не. Нямам думи. Нямам никакви думи. Как може да минем кастатрак и да не падне на нея? Не знам, просто не знам, просто не знам. Мисля, че имаме заощен ключ. Обаче... Имам проблем, наистина имам проблем. С хазарта. Червено видях. О, добре. Не, не, няма проблеми. Няма проблеми. Най-доброто ми... да. 4. Battles card. Well worn. Field tested. Минималър. Що ми се падна едно факторино, поне да ги имах от цялата колекция. Погледнете просто. Всичките си не да, са зато и това е. Абсолютно. Какво кажа? Просто гейбе ме трова. Но, да. Изглежда това е за този анбоксинг. Ако искате да видите още, аз по принцип ще правя такива клипове, да отварям кутии, защото имам проблем с хазарта. Но ако искате да видите още, може да дадете каквото искате, няма значение какво е по ваше желание в линка в описанието, за да правя такива клипове по-често. И ще правя giveaway, разбира се. Стига да ми се пада нещо интересно. Да. Хем ще има, хем аз ще ги отварям, ще ми гледате как садвам и хем ще има за вас giveaways. Така че да,
Не ви карам сила, просто ако искате, така че да. Това ще е този клип, пълен провал. Но пак ще го кача. Иначе, чао и до следващия път.